да замета, че My name is Elma Walker. Аз се казвам Елма Уоркър. And I come from Scotland. Идвам от Шотландия. And I'm out here to visit Bulgaria for the third time. Дойдох, посещавам България за трети път. I come to share Идвам да споделя some knowledge with you tonight. някакви мъдрости тази вечер с вас. But in the past, Но в миналото, I would be doing nursing, аз бях сестра в болница. working alongside your own doctors and nurses. С лекари и с сестри заедно. Tonight, we are going to race through Тази вечер, sexually transmitted diseases. как чрез секс може да се предаде болест на някого. Now, I'm sure that really makes you laugh, doesn't it? Сигурна съм, че това ще ме кара да се усмихвате и да се смеете. It's funny, is it? Смешно е, нали? But you know, if it happens, it's not so funny. Но знаете ли, когато е толкова смешно, после какво става? So I'm going to give you a short list of the names of these these sexually transmitted diseases. You may not know the names of them, but I'll explain to you what they really are as we go along. Аз ще ви кажа, ще ви дам лист с имената на тия болести и може би ви ги знаете, но просто ще мина през тях веднъж. I'm sure you've all heard of HIV AIDS. Да, много добре знаете за СПИН. But I'm going to start with the ones that we can treat. Ще започна с този СПИН, който може да се лекува. Не сте You have had this before? Преди това сте имали такъв симптом? Подобно нещо, да. Something similar. Yeah. Anyway, the first thing Както и да е, we're going to look at is gonorrhea and chlamydia. ще гледаме тия две болести. Гонория и... Now these two are normally transferred by sexual intercourse or interplay. Значи, тази болест се предава чрез сексуален път. Unfortunately, you can actually suffer from this and not know until it's too late. Значи, хубаво е, нали, това да го знаете преди да стане много късно. The first thing that a man would have is pain or difficulty in going to the toilet. Първото нещо при мъжете, ако имат такова заболяване, те ходят трудно в He may have a discharge or pus coming from his penis. Може би някакви такива капки, течности могат да идват, когато уринира. And sometimes swelling of the testicles. Някой път може и да се подува в областта на тестисите, да. After many weeks, you may get painful swelling of both knees and your ankle joints. Значи след няколко седмици бордуване може да се подуят не на вас, не дава вас, може да се подуят коленете и глезените. And sometimes only in the wrist. И някой път в китките. Rash or sores may occur all over the body. Може да цялото тяло да почне да те сърби. And it may well render him sterile. In other words, he would not be able to produce the sperm to create a baby. Да. И трябва да бъдеш много сериозен, да бъдеш много внимателен, за да не забремени някой момиче, нали? За да няма... Защото бебето, което ще зачне, то ще бъде също
заразено. И затова много трябва да се внимава. In the lady or woman, И, at first there are no symptoms. за жените симптома е, And again, she may have pain when she goes to the toilet. също като при мъжете може да има, като уринира може да има болка. And a slight vaginal discharge, more than the normal. A light discharge. Something. Пак някакво такова течение, което не е съвсем нормално. Now, if this lady happens to be pregnant, И ако жената е бременна, at the birth, we have to pay particular attention as it comes down through the birth canal, because this baby can become blind due to the discharge going into the baby's eyes. So therefore, as midwives, we need to be very, very careful that this does not happen. Защото много трябва да се внимава, когато бебето точно излиза, защото ако тази течност или каквото да ако влезе в очите на бебето остава за цял живот сляпо. And like the man, after many weeks or months, she may have a discomfort in her lower abdomen or belly. Значи, долу в слабините, както при мъжете, може да има вече болки долу при слабините. Парене. Да. She may have menstrual problems, maybe bleeding for a long time or missing a period or various other things with her menstrual cycle. Може да има кръвотечение или пък да прескачане на закъсняване, да. And she too can become sterile and not able to have a baby. И също така може да бъде стерилна и повече да няма деца. Не знаете всичко това. Urinary problems in the female can be much more serious than in the male. По принцип при жените е много по-опасно, отколкото при мъжете. When we look at chlamydia and gonorrhea in the man and the woman, in the man the first signs are 2 to 5 days. So after you have sexual intercourse, now bear that in mind, this is the only way you get this, sexual intercourse. You contact with an infected person. Значи, трябва много да се внимава, ако тия двете болести са горе, които са написани, много трудно се произнасят и ги четете. Значи, трябва да бъдете много внимателни, трябва да се бъде много внимателни, за да не се предаде на друг човек. And the signs may appear up to 3 weeks after sexual contact with an infected person. Значи, след 3 седмици може да се след полуконтакт, след 3 седмици може да се появи болестта. Can I say at this time, you often don't know that your partner or is infected. Много пъти, да речем, имаш приятел или приятелка и да речем, не го познаваш много добре и не знаеш състоянието му, тогава има опасност от това. So it's important that you're careful with whom you have sexual contact. Много е важно с кого ще имаш полов акт, защото трябва да бъдеш много сигурен в човека. In many cases, the disease itself becomes resistant and we find it very, very difficult to treat. Някой път в много случаи болестта толкова напредва, че е много трудно да се излекува. So therefore you must seek medical aid. Go to a doctor, in other words. И ако забележите, че има нещо такова, трябва веднага да се отиде на лекар. And the treatment that you get has got to be affordable as well as effective. И това, което ще ви лекува, трябва да бъде нещо ефикасно, не да отидете с нещо, каквото и да се лекувате, но нещо, което е ефикасно, което може веднага да ви помогне. If the drip from the penis, the discharge from the penis, and the pain persists for 2 to 3 days after treatment or treatments
you really must go back to